Adigi ding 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 digi digin ding, adigi ding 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 digi digin ding, adigi dan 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 daga dagan dang, daga dong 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 dong. Adigi ding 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 digi digin ding, adigi ding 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 digi digin ding, adigi dan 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 daga dagan dang, daga dong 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 dong. Adigi ding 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 digi digin. Здравейте, дами и господа! Това е този кала днеска. Ще му взема едно интервю. Ще му задам 20 въпроса. Ще го питам малка ми пишка, голяма не му. Ако е малка, ще му търси момиченце. Ако му е голяма, ще му търси момченце. Сега, вземем сценария. Така. Как се казваш, човек? Казвам се Мартин Гошев Костадинов. От май сме бако. На колко си години? 12 мисля, че съм. Мислиш? Да. Откъде си? От Европа, май. Ти знаеш къде е Аз не Европа? знам. Европа знаеш къде? Не. На планета? Да! Вярно бе. Кой клас? Седми. Седми кой? В. Въй! Къде ще си ти, бе? Да. И тогава, какво правиш? Не знам, бе. Значи ще набираш в тези 6 4 снова. Где ме гледате? Защо си снимаш моите клип? Защото ми харесва, бе. Хареса ли? Да. Не човека това още е шина. Добре, спирам. Спираш, защото? Взема автомата и там, бе. Къде е автомата? Нямам. Ей, там автомата и ще убие. Добре. Ти на мен къс. Брат, бе. Що? Не знам. Къде не знаеш какво правиш? Имаш ли профил в Витбокс? Не. Какво е това Витбокс, бе? Нямаш профил в Витбокс, не си запаси стъпка, какво правиш тук тогава? Не знам и аз. Пряко имаш? Не. Като нямаш пряко, как ще пиша в клипа? Не знам. Мартин Гошев Костадинов. Не тъй. Как? Не знам как. Сигурно. Виждате ли го то? Не знае дори как да го пиша в клипа пък. Де е пред тъй щейшия? Не знае дори как го пиша в клипа пък, обаче иска да участва. Имаш ли сега? Но две. Две момчета ли, бе? Знае. Чакай малко. Сценаристите ми се обаждат. Време е за реклами. Ако ми харесваш или просто искаш да прегледаш още наши някой видеоклип, заповядайте в нашата фан група. Линк към групата може да намерите допълнителната информация под клипа. В групата вие бързо и лесно може да намерите всички наши видеоклипове до сега. Също така може да прегледате темите в групата, да давате мнение и предложения. Ще може да видите бъдещи клипове, които замисляме, с какви програми работим и така нататък. Очакваме! Здравейте! След рекламите, наш канал Мартин Гошев Костадинов, който не знае как да го пишем в клипа, отново е тук и ще му задам още няколко въпроса. Ако не успее да ми отговорите както аз искам, ще го причукам. Какво ти е мнението за световната криза? Какво ти е мнението за световната криза? Ти пари имаш? Не. Значи, Това само чувам за първ път, не момче. съм ти момче, що ще те изшия? Тъй. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Игри. Да пляскам ски.
снимах няколко моменти, ако искаш може да ги покажем. Да, става. Добре. Тези моменти, дето ги показахме, Да. не знам, какво ще кажа за тях. Виж такъв сърго време. Еми, Топка гъс и това. да. Искаш ли да имаш много пари? Много. Много. Та знаеш ли кой е мастерсата за да има много пари то? Чула съм за Том Ангамай. Чула съм да. Не. Знаеш кой е мастерсата за? Да, бе. Кой? Чая с сичеч, забравих се кашля. Ма, забравих го, бе. Забравих го, момче. Ти гледаш ли си моите клипчета? Много. Фен съм. Харесват ли? Не. Добре. И така, след лекото прекъсване, ми останаха още 4 въпроса, които аз да му задам. И сега харесват ли ти клипчета? Много. Направо. По-силно ли да чувам? Да. По-силно! Да, бе, стига бъди, бе, бъди. Да. Ти искаш ли да участваш в нашите клипчета с мене и мастерсата? Не. Що? Не знам. Пак си просто бъде. Не дич. Рапър ли се? Да продължим нататък. Какво ще кажеш на моите фенове за чао, защото времето ми свършва? Какво искаш да кажеш на моите фенове, моите на мастерсата за и може би най-дългът? Не знам. Ми кажи нещо ли? Със здраве. Със здраве. Не. Май, Вижте. Вижте ма. Е, Иди, маче. Вижте го. аз съм най-прекрасния водещ. О, Това е, чао! да. Добре. И това беше от мен и Мартин Гошев Косъдимов, който няма прякор, не знае как ще опишем в клипа. Това е. Очаквайте следващото такова